Здравейте, скъпи хора, и добре дошли в днешния епизод на подкаста Исусфлуенсър. Надявам се, че се чувствате добре. Надявам се също така, че сте си подготвили нещо за пиене, както трябва да знаете от предните видеа и предните епизоди. Винаги е хубаво да сте си подготвили як фенца или чай, за да може атмосферата да е приятелски настроена и да сме добре. Както виждате, днес на гости ми е един мой скъп приятел от църквата и това е Марин. Здравей, Марине, как си? Добре, слава на Бога, благодаря за поканата. Няма за какво. Много се радвам, между другото, наистина, че си тук и че можеш да разкажеш своята история за това как си повярвал в Бог, защото вярвам, че ще послужи за насърчение на много хора. И да, просто се радвам, че е откликна на поканата и може да сме днес тук заедно. Нека пристъпим директно към въпросите. Така доста набързо ти влизам с бутонките, защото нали, знам, че си футболист, че това не ти е чужно. Но първият ми въпрос ще бъде свързан с това какъв беше животът ти преди Христос. Живота ми преди Христос беше един живот на търсене на себе си в различни грехове и пристрастяване към различни неща, общо взето. Тоест, ти си усещал нуждата, че и си вярвал, че има нещо отвъд това, което нали, е нормално за хората, за човечеството, просто, че вярваш в себе си и в такива неща. Да, ние живеем във време, в което имаме достъп до доста неща и по принцип хората сме търсещи и аз търсих нали, моето щастие в футбола, в приятелите, в взаимоотношението с момичета, в забавлението и в много различни работи. Да, т.е. както нормалните хора си живеят живота. Просто не си се чувства удовлетворен. Да, А имаше ли определен порок или борба, която си имал в себе си, нали, в живота си, с която си усещал, че няма как да се справиш сам? Имаш нужда от нещо по-голямо. и ако трябва така да направя някаква класация, бих казал, че е порнографията. Мгм. За мен това е една от най-големите болести на 21 век сред мъжете. Защото порнографията като цяло представя секса по много неправилен начин. Другото, което е, той изкривява мисленето на мъжете. Мгм. Това е просто дъното на ада. Да. Ти каза, нали, че само нали, в по-големите случаи това са мъжете, обаче има и много момичета, които са изпаднали в това нещо. И от порнография, от гледна точка на гледане, и от гледна точка на практикуване, нали? Защото има много разпространени сайтове, които няма как да функционират и без женска намеса, нали? Естествено. За да може да има какво да гледат мъжете, трябва да има. Да, така е. И доста млади момичета, и доста жени гледат. За съжаление, това е доста неправилно според мен. Разрушава всякакви нормални сексуални взаимоотношения и се изграждат едни неправилни неща в умовете на хората. Да. И съм твърдо против това, защото аз съм минал през това и ме е косал, бих казал, доста молитви, доста умиране за себе си и така, дори трябваше някъде около период, една година след като повярвах, трябваше да продължавам да се боря. Нали, има неща в християнския живот, които ни изчезват веднага. Изисква се време, изисква се молитва, изисква се пост, изисква се също така умиране за себе си и така. Но слава на Бога, в момента не ги практикувам тези работи, се чувствам нали, истински мъж от тази гледна точка и се чувствам свободен, защото това ти си роб. Буквално ти си роб. Да. Да, наистина е така. Наистина много разрушава, създава фалшиви представи за това как трябва да, нали, в главите на мъжете, за това как трябва да се държи една жена в Да. леглото, какво трябва нали, да прави и така нататък. И нали, грешна представа за момичетата, че мъжете нали, винаги трябва да са агресивни и да прибягват нали, до различни неща в леглото, но наистина много разрушаващо. Порнографията няма абсолютно нищо общо с това, което е нали, любовта между двама човека, която Бог е създал такава чиста. Нали. И наистина това е много грешно и ти благодаря всъщност, че споделяш, защото вярвам наистина, че ще послужи за насърчение на много хора и много момчета и в тинейджърски, нали, в тинейджърски години, и младежи, които се борят с това нещо.
някои дори не го осъзнават. Те не осъзнават, че са в това нещо и че това нещо е лошо. Мисля, те Да, не знаят какво си причиняват, защото като гледаш порнография, правиш там някакви неща, обаче после влизаш във връзка с едни очаквания, момичето не ги покрива тия очаквания и ти след това си разочарован, че тя едва ли не се държи така, както ти си представял някога, че тя трябва да се държи. И по този начин не само, че разваляш връзката си, ами ти разваляш и самочувствието на това момиче от другата страна. Защото тя после очаква, че тя знае, че ти искаш нещо, което тя не може да ти даде. абсолютно. Така че Това е, разрушава и нейната психика. да, това просто разрушава всичко. Това е от дявола, 100%. Да, и ти понеже каза, че а, си се борил с това нещо близо година след като си повярвал, Мгм. много хора си мислят, че когато повярваш, изведнъж всичко изчезва, ти си нов човек, нямаш грехове, нямаш недостатъци, обаче хората не разбират, че едно приемане на Христос всъщност не те прави новия човек. Изисква се много време, много посвещение, както каза, молитва, пост, наистина жертва, умиране за себе си, за да може да излезеш от този грях, от този порок, в който си бил и в който в крайна сметка, нали, благодарение, че си познава Исус, си разбрал, че си вътре в него. Допреди това ти дори не си го осъзнавал, че е грях. Мисля, нямал си тези мисли, нали? Би казал, че съм знаел до някаква степен, че е грях, но просто нещо, което мен впечатли, когато вярвах, е, че аз веднага изпитах страх от Бога, защото разбрах, че Той ме гледа какво правя. Да. И даже аз взех когато беше Библията в стаята, аз гледах тези работи да не ги правя, защото аз знаех вече, че Бог ме гледа. Да. А преди това съм си нямал представа, че Бог ме гледа, нали, че Той съществува. Аз си мисля, че като се затвориш в една стая и си правиш това, никой не знае. Това си е тайна. На тихичко Но тъмничко. всъщност, когато повярвах, разбрах, че Бог гледа и знае всичко. Ти не мога да избягаш от Него. Да, да. И това наистина така придобиваш страхопочитание към Него и много се замисляш за нещата, които започваш да правиш. Абсолютно. Защото знаеш, че Бог е там, смисъл. Той вижда и не искаш после да отговаряш за тия неща. Да, и другото, което е, щом си повярва в Бога, това означава, че ти го обичаш вече Да. и ти не искаш да го нараняваш. Всъщност, греха наранява Бог. И затова не трябва да правиш тези грехове, защото те ти разрушават взаимоотношението с Бога. Да. То, нали, не е, че ние трябва да спазваме някакви закони, просто защото трябва, ами ти не ги правиш тия неща, защото обичаш Бог. И както в едно взаимоотношение, нали, примерно, каквото и да било то. Ако обичаш от срещния човек, ти няма да правиш определени неща не защото са грешни, ами защото те ще го наранят. И също е и с Бог, че това е просто едно взаимоотношение между, нали, теб и Него. И когато се замисляш какво правиш, всъщност показваш любовта си към Него. Защото се замисляш дали да го направиш това нещо или не. Да. Християнството е едно велико взаимоотношение между Бог Отец и Неговия син или Неговата дъщеря. Да. И нещата са... Там няма религия, там има едни прекрасни взаимоотношения. С четене на Словото, с молитва, с служене на Бога. И така, за мен не е религия. За мен това си е живо взаимоотношение. Много хора просто имат неправилна представа за християнството. И другото, което има хора, които спазват определени неща и мислят, че по този начин ще угодят на Бог или по един друг начин ще бъдат спасени. Но ние сме спасени по благодат, незаслужена милост, породена от любов. Да. Нали, заради жертвата на Исус Христос на кръста. Така че, когато ти задълбочаваш с Бог в четене на Словото, в молитва, ти опознаваш Бога, опознаваш Неговия характер и знаеш как трябва да постъпиш в този живот. Да. Защото в Стария Завет Бог казва на еврейския народ: ето, аз поставям два пътя пред вас. Единият път е на благословение, другия на проклятие. Ако ме следвате и ме обичате и ми се доверявате, изпълнявате заповедите, ще има благословение за вас. Ако не ме следвате, ако не слушате заповедите и се вървите по вашите пъти, ще има проклятие. И точно това се случва немалко пъти в историята на еврейския народ. Същото нещо и с нас. Така че за мен всичко е въпрос, нали, на решение. Едно от най-висшите неща, които Бог ни е дал, е свободната човешка воля. Ние много често не се замисляме свободната човешка воля. Но всъщност тя играе много важна роля. Тоест, Бог ни е дал избор. Дал ни избор. Любовта е избор. Любовта не е чувства, емоции
или нещо друго. Да, това са част от нещата. Най-важното е, че той е избор. И Бог е направил своя избор към човечеството с жертвата на Неговия син Исус Христос. Но въпросът е, че човек трябва да вземе решение. Той има избор. Дали да вярва в Бога, дали да продължи с Него. Да, много добре казано. Даже се сетих за втория епизод на подкаста, че говорих точно за това как хората, ако ние не им кажем за Христос, те няма да знаят, че имат възможност да направят своя избор. Дали да последват Бог или да не го следват. Да. Да, така че ако не сте го гледали втория епизод, гледайте го и след това се върнете тук. Но да, което ме навежда и на другия епизод, глупости говоря, на другия ми въпрос към теб и то е как чу за Исус? Кой ти каза на теб? Как станаха нещата? Значи, понеже стигнах, как да кажа, нека да кажем до дъното. И човек, когато стигне до дъното, си задава много въпроси и почва да търси, защото той трябва да излезе от това дъно. И празнувах рождения ден с приятели, бяхме в едно заведение, защото аз бях светски човек. Твой рожден ден? Да. И бях определил една сума, тази сума се оказа, че не стигна, някои дойдоха с подаръци, други не, даже се наложи един приятел да доплати всичко и беше една много грозна, много грозна ситуация. И аз се прибрах, естествено аз рядко се напивах, но когато се напивах, после ми трябваше поне 1-2 дена да се възстановя. До отката. Не съм имал някакви такива скандални напивания, но все пак съм се напивал. И другото, което е, просто се събудих на другия ден, както се казва, изтрезнявах и си задавах доста въпроси. И един ден си казах, добре чувал съм за Библията, защо да не прочета нещо, нали, защо да не почна да търся? И така имах някакво търсене, четях от време на време. Ама имал си Библия вкъщи? Да, намерих, слава Богу. И другото, което е, просто четях, но не разбирах всичко, нямаше как да разбера всичко. И бях попаднал на един интересен сайт във Фейсбука, там се говореше за християнство, той беше, мисля, че се казваше християни.com. Да, много тематично. И там четях за Бога, за различни неща, но някакси го обяснявах с ума. И се мина, мисля, че беше около месец или повече. И моята майка срещна една жена, друга на улицата. И те се заговориха. И тази жена тръгнала да благовества на моята майка. И естествено, моята майка, като всяка майка, моите деца са много вярващи, но ние изобщо не бяхме вярващи, нали? Ние четяхме отгоре с брат ми, нали, Библията, но... Ама сте я четяли? Да, но не бих казал, че сме разбирали най-съществените неща. И тя каза, защо не кажеш на твоите синове да дойдат в нашата църква? И тя ни каза, и аз казах, добре, нека да отидем с брат ми. Аз знам, че това е секта, но нека да пробвам. И отидох първата... Викаш, знам, че е секта, ама чакай да проверя. Да, чакай да видя. И отивам следващата неделя, кога беше, как ще е неделя, и сядам най-отдясно на камерата, зад камерата, извинявам се, и наблюдавам. Това вече в нашата църква, където ние ходим. Да, точно в нашата църква, и аз никога не съм влизал в евангелска църква и нямам и така голяма представа. Гледам, няма икони, няма свещи и ми направи впечатление хвалението. Нали? Скачат, викат там, радостни, викам, даже едното момче викам, то не е добре. Викам, то не е нормален този пич. Мога ли такова младо момче да скача, да вика, викам, какво толкова се живява и така нататък. И свърши службата, нали, аз чух словото, така доста се замислих, свърши службата и първият човек, който дойде да се запознае, беше това момче. Лудия. Да. И мен това ме докосна по един и друг начин. Други хора се запознаха с мене. И така, и аз... ти сам ли си бил тогава? Не, аз бях с брат ми. Да, и аз почнах да чета Библията в нас, почнах да ходя на събрания. И мисля, че се мина месец или два. И аз трябваше да взема решение, нали, да се покаям от греховете.
Да, викаш, И трябва да си избера. да, Не просто да ходя и така, защото да ходя, ами наистина трябва да избера дали да си посветя живота или изобщо да не се занимавам. да, точно. Да. И просто това семейство ме поканиха от тях, бяхме на обяд, след което те ни водиха с брат ми в молитва за покаяние. Ние приехме Исус Христос за свой Господ и Спасител и наистина а, беше доста така сублимен момент в живота ми и усетих нещо духовно в себе си за първи път. И оттам нататък почнах, нали, продължих да си ходя в църквата. Септември месец същата година приех водно кръщение, което също е доста важно. И се мина известно време и приех кръщение в Святия Дух. Това ми беше най-уникалното духовно преживяване през живота. Пожелавам го на всеки Да. и съм благодарен на Да, Бога за всичко. за хората, които не знаят какво значи, нали, да приемеш Святия Дух, как би го описал? В смисъл, какво се случи тогава в този момент, за да е най-уникалното преживяване? Историята е доста интересна, но ще гледам да бъда кратък. Значи, слушах един пастор и човека имаше молитва за приемане на Святия Дух. При което аз бях се прибрал от работа, беше някъде към 8-9 часа, бях си легнал и аз тогава живеех при баба ми и бях на втория етаж. И си легнах и бях легнал на леглото и си пуснах на лаптопа тази молитва. Нали, защото все още не разбирах доста неща, нали, за християнството и за Библията и за Бог и така нататък. И почнах, нали, да се моля и лежа такъв и само си викам, но, Боже, моля се никой да не идва. Нали? И така, няколко минути се минаха и той човека вика, нали, пастора вика, не се притеснявайте, нали, отворете си устата, не се молете на ум, нали? И вече към 10-та минута, като ми се отвори устата, просто усетих едно, как да го опиша, усетих, че нещо влиза в мене. И усетих как Святия Дух влиза в мене. Аз почнах да се клатя буквално на леглото. Значи самото ми тяло така треперише. И беше някъде час и 5, час и 10 минути. И аз говорих на езици. Тялото ми, нали, постоянно треперише. По едно време чух как някой се качва на етажа. Викам, само да не влиза в стаята. Слава Бога, не влезна. И така, вече накрая усетих това духовно присъствие как излезна от мене и аз почнах да плача накрая. Но същевременно, точно като приключи това кръщение Святия Дух, аз мина една мисъл пред мене, през главата ми. А сигурен ли си, че това е от Бога? О, да. И аз го имах този момент. И аз като бих казал нов във вярата, не разбирах това, но някакси слава на Бога, че не допуснах това да работи в мене. Защото дявола работи в ума. Бойното поле на човека е в ума. И така, и това беше уникално преживяване, наистина. Слава на Бога. Да. Аз си спомням момента, в който аз започнах да говоря езици. Беше много тежък период за мен, защото пак, нали, беше свързано с баща ми, с болести и така нататък. И тогава си спомням как живеехме тогава с Митко в Испания, в Аликанте. И той беше в спалнята. Аз отидох в другата, стаята за гости, която имахме всъщност. И бях така много разстроена, молих се, нали, за семейството ми, за баща ми. И си спомням, че тогава от нищо просто отворих устата, започнах да говоря езици и се стреснах. Сама от себе си се стреснах. Викам, оле, какви са тия работи? Викам, имах чувство, че са някакви заклинания, някакви проклятия, където излизаме. Обаче си казах, Господи, това ако е от Тебе ще продължа, ако не е от Тебе ще спре. И започнах да говоря и колкото повече говорих, толкова повече усещах сила в мен. И даже си спомням, че тогава след това се обадих на баща ми и му казах всъщност, че, нали, съм проговорила езици. И той тогава много се зарадва и наистина вярвам, че молитвите, които нали, аз и други хора, които се молихме за ситуацията, бяха чути в този момент. Защото това, което преживяхме тогава,
беше наистина много тежко, но знам, че Бог беше в контрол, защото ако не беше, нищо това нямаше да се случи. Но си спомням преди това, всъщност баща ми говореше езици и аз му казах, още от малка му казвах, тата, нали, аз искам да говоря, как го правиш? Смисъл, възможно ли е просто да си отвориш устата и изведнъж да започнат да излизат думи, които ти не разбираш? И той така, да, и аз викам, добре, давай, покажи ми. И той почва да говори и аз така се усмихвам отстрани и се радвам. И викам, и аз искам. И в крайна сметка 2018 или 19 година, значи аз съм била на 23, когато си бях вкъщи, нали, вкъщи на гости в Чехия при нашите, му казах, тата, нали, искам да се кръстя със Святия Дух, искам да говоря езици. И тогава той се моли за мен и ми каза, отвори си устата, не се притеснява. И аз бях така, нали, отварям и усещам, че нещо излиза, обаче не знам, срам ли беше, какво беше, не можех да тръгна да говоря. И той вика, добре, Дошко, нали, не се притеснявай, ще почнеш. И аз така, да, добре. И в крайна сметка няколко месеца след това се случиха, нали, неща. И тогава, нали, вече започнах да говоря свободно на езици. Но преди това усещах, че говоря малко, но не бях сигурна. Но тогава, нали, вече... Тогава аз лично се изплаших от себе си. Но в крайна сметка разбрах, че, нали... Да, при всеки е различно. Смисъл, това са... Нормално е по някакъв начин дори да се усъмниш или да не разбираш за какво става въпрос. Не е нещо естествено, което се случва всеки ден и го знаеш, нали? Тя вече се случва всеки дневия, нали, да се молиш на езици. Обаче първата среща е просто... И наистина усещаш едно... Просто един... И аз се тресях, между другото. В смисъл, бях застанала на леглото, молих се така и викам, тук какво се случва, нали? Обаче усещах, че всъщност е правилното нещо и наистина бях допусната от Бог и се радвам за този момент. Слава на Бога. Слава на Бога, наистина, да. Да, в смисъл, историята за тебе тук аз малко се отплеснах. Няма нищо. Но да, значи да се върнем, нали, към теб, естествено. Значи на теб всъщност никой не ти е казал за Исус. Ти просто си усещал, че има нещо и си казал един ден ще започна да чета Библията. Така ли? И след това е дошла тази жена, говорила с майка ти. Не бих казал. Значи от малък, просто когато повярвах, аз тогава разбрах защо, примерно, хора са ми говорили за Исус. Помня като малък, особено притчата за почвите и дори мисля, че други различни хора през различните години са ми говорили по един и друг начин, чрез различни обстоятелства и така, но просто явно Бог ми е говорил чрез хората, но аз още може би не съм бил готов. Не знам, но аз си мисля, че колкото по-рано повярва човек, толкова по-добре за него. Да. Добре, а спомняш ли си всъщност конкретния момент, в който каза Исусе, приемам те? Нали, повратната точка. Мисля, че беше когато ме водиха в молитва за покаяние. Да, тоест тогава е било истински искрено, наистина. Да, нека да кажем. Да. Но по принцип и преди това аз вече като почнах да чета, защото аз като четях Библията или като почнах да се моля по някакъв начин, той Бог почеше да ме изобличава. Нали? Ти усещаше вътре, че... Да. Просто нещо не е наред, да. Да. Освен, нали, порнографията, както каза, какви други пороци си имал и от какво те е освободил Бог? Мисля, че мина около 1 година след като повярвах и Бог много ясно ми говори, ти трябва да простиш на майките и на баща ти. Защото моите родители са разведени. Аз когато бях на 12 години, мисля, че беше, или 13, някъде там, те се разведоха. Но по принцип, когато си дете, ти не ги разбираш тези работи. Но вече когато порасваш, с течение на времето, все повече ги разбираш и осмисляш нещата. И за съжаление детето страда доста, защото родителите се карат, родителите се прехвърлят вината и така нататък. И бих казал, че тази омраза, която имах към родители, тя се засили, когато вече направих някъде около... бях на 17-18 години и тя се засилваше постоянно. Но тя си беше в моето сърце, то само Бог го знаеше, но аз не го познах. И вече аз като предах живота си на Христос, Бог ми каза, че аз трябва да им простя, защото те са мои родители. И аз взех това решение и им простих.
И сега се чувствам доста свободен, защото за мен това е товар, това е нещо, което те разрушава. И простил съм на майка ми, на баща ми, даже имам доста близки отношения с майка ми. И така, и благодаря на Бог. Просто Бог, когато ти повярваш в Него и предадеш живота си на Него, не само ти вярваш, но Той почва да те прочиства от различни неща. И те води от святост към святост. И ставаш все по-свят, по-свят. Естествено ти по пътя правиш понякога компромиси, да, извършваш грехове, но християнството е живот на покаяние. Не е един път се покая от греховете и завинаги спасен. Нали? Да, готов съм. Да, съм. ние сме хора все пак, живеем в плът и правиме грехове по един или друг начин, в мислене, в говорене, в действия и затова, но вече знаем как трябва да процедираме. Тоест, отиваме, покаяваме се за тези грехове и не ги извършваме вече. Поне се опитваме. Да, защото, нали, естествено падаш, ставаш. Да, то си е процес. Процес. Някои неща стават бързо, някои изисква повече време. Да. Едно нещо, за което се сещам, че съм чувала, нали, много пастори да говорят, е, че ти трябва да намразиш греха, за да спреш да го извършваш. Абсолютно. Наистина просто трябва да молиш Бог да ти даде тази чиста и свята омраза към този грях, за да може ти като погледнеш това, което си вършил преди и този грях, нали, да не искаш да го извършваш, да ти се гади, да ти се повръща едва ли не от него, за да не го правиш. Така и съм чувала и за свидетелства, с които, нали, много хора са казвали, че са вършили едно нещо, но всъщност Бог така е направил, че свръхестествено ги е променил и очистил и те са намразили това, което са извършвали преди това. Абсолютно е така, да. И при мен беше примерно с порнографията, да. Така е, от опит го казвам. Да, т.е. ти една година си се мъчил, нали, с това нещо, но в крайна сметка си го намразил до толкова, че си казал, вече наистина приключвам, в смисъл, омръзна ми да се въвличам в това. Да. Първоначално изпитах доста голям страх от Бога, защото той ме гледаше, той знаеше и го намразих. Трябва да мразиш греха, защото Бог мрази греха. Всъщност, греха отделя хората от Бога. И това е големия проблем. Но доста хора си мислят, че има неща, които са нормални, просто живеем в време, което доста неща са нормални, но всъщност по този начин ние вредим на себе си и се отдалечаваме от Бог. Тоест, греха ни отделя от Бог. И ние ако не намразим греха и не спрем да вършим тези грехове, просто ние рискуваме с нашата свободна воля да отидем там, където не ни е място. И по принцип, хората отиват в ада поради тяхната свободна воля. Да, не защото Бог ги праща, защото не ги праща. Да, ада е бил създаден за Луцифер и неговите ангели, които ще отидат. Не е бил създаден за хора. Не, но хората правят своя избор. И това да повярваш в Христос и да тръгнеш с Него е най-важното решение в твоя живот. Най-важното. Всичко останало бледне, защото ние всички сме временно тук. Както се казва в един от псалмите, 70-80 години, ако има сили. И така, просто живота е доста кратък. Даже ти не знаеш какво ще се случи днес, пък камо ли утре. Да. Ние много често си правим едни сметки, планове, но не знаеш какво ще стане. И затова човек трябва да вземе решение да следва Христос колкото се може по-скоро. Нали, това е въпрос на избор. Да, и не религиозно, ами наистина да го опознава и да започне да живее живота си с него, защото само той може да те освободи от оковите, които си бил, от грешките, които си направил, от нещата, нали, с които се занимавал преди. Никой друг не може да изведе от това нещо. Не. Няма кой да те изведе. Нищо на света няма кой. Просто Стария завет, аз много обичам Стария завет, както и Новия завет, но Стария завет ми хареса това, че има доста получения. Той е доста поучителен за мен. И Бог ми е говорил. Да, Бог ми е говорил много. Нали, чрез Стария завет. И също и чрез Новия, но просто е доста... И има неща, които са се случвали през вековете и те продължават да се случват. Да, малко променени, но те общо взето са едни и същи. Но хората не се получават тях и продължават да вършат различни неща и после се чудят защо идват
най-различни неща до живота им, до здравето им и така нататък. И после се чудят. Не осъзнават, че те са извършили нещо, което, нали, да е вредно за тях и съответно това да са последиците. Да, абсолютно. Ами, има един въпрос, който искам да те питам. Как реагираха приятелите ти? Нали, роднини, близки, когато ти повярва, когато реши да приемеш Христос, да започнеш да живееш, нали, живота си за Него и с Него. Защото все пак ти си идвал от нормалните хора, светските. Мисъл, как го приеха твоите най-близки приятели? И всъщност остана ли приятел с тези хора? Или, нали, прекъсна някакви приятелства? Общо взето, бих казал, с 90% от тях прекъснах. Поради това, че ти следваш Христос, а не следваш хора. Защото тези хора може да не се променят. Даже цял живот. Но ти трябва да ги обичаш тези хора и да се молиш за тях. Естествено, като всеки новоповярва, аз почнах да говоря навсякъде, да боговествам, нали, първата любов и така нататък. Нали, допусках грешки, защото човек, когато е новоповярвал, когато е първата любов, е доста пламенен и не мисли за някои последици или на как трябва да говори и така нататък. Но слава на Бога, той ме научи, нали? Да. Семейството ми не реагираха много добре. Имахме различни спорове. Значи майка ти се е гордяла с вас и е казвала, че с брат че четете Библията, обаче когато си повярвала всъщност наистина... Да, беше резервирано. Най-много беше резервирана баба ми, защото тя е православно вярваща. И аз се разбирам от една страна. Но ние водихме доста често спорове и така нататък, но в даден момент Бог ми показа, че няма смисъл от тези спорове. Аз няма какво да я докажа. Единственото нещо, което мога да я докажа, че аз съм променен човек, т.е. чрез моето държание и моята любов. И благодаря на Бог, нали, че той ми показа как трябва да се държа с моите близки, с приятели и така нататък. Но генерално доста бях отвърлян, доста бях, бих казал, и намразван от хората. Но това са неща, които трябва да се случат в твоя живот. И това са тестове. Нали, доколко ти си предал живота си, сърцето си на Христос и доколко ти искаш да вървиш с Него. Защото това е едно пътуване с Христос, не с хора. Просто има неща, които трябва да вземеш много кардинални мерки. Защото някои млади хора ги спира приятелството, компанията, дори родителите. Това не означава, че ти трябва да си оставиш родителите и да ги намразиш. Но всъщност, ако става въпрос за компания, за приятели, просто трябва да се отдръпнеш. Защото ти си вече нов човек, ти си в ново царство и там нещата, които има Бог за тебе, са много по-висши, а не да ходите да се напивате, да ходите по момичета и да правите безразборен секс или да залагате и да правите други неща. Напротив, това те разрушава. Така че съветвам всички млади хора да вземат на сериозно това да върват с Христос. Естествено, няма вървенето с Христос не е нещо, което е супер лесно. Минаваш през различни периоди, умираш за себе си, падаш, ставаш, но трябва да продължиш. Жертви, много жертви. Да, просто мотивът ти трябва да е аз обичам Христос и аз искам да вървя с Него, Той е благословение за мен. Много е важен мотива на човек. Бог гледа на сърце. Амин, така е. Да. Така че някой път дори хората да изглеждат супер святи и че правят всичко както трябва, всъщност само Бог знае дали е така, защото Той знае техните мотиви. И това е нещо, което много често си напомням. Простата причина, че и всяко се занимавам с социални мрежи и така нататък. Пред камерата, нали, всичко може да изглежда перфектно, нали, всичко е наред и така нататък, но реално аз трябва да гледам живота ми в реалността, дали го живея така, както трябва да го живея. И дали съм това, което претендирам, че съм, нали, пред хората. И много често наистина се моля и с тая молитва: Господи, ако мотивите ми не са правилни, моля те, покажи ми. Очисти ме, направи така, че наистина, ако има нещо, което не правя за теб, аз си мисля, че го правя за теб, промени го това нещо. Защото аз не искам да правя нищо за себе си, ами наистина искам хората да виждат теб. И това е една молитва, нали, с която се моля много често.
Просто наистина да го правя за него. Всичко да е от него, чрез него и най-вече за него. А не за мен, аз да се покажа каква съм и така нататък. Това изобщо не трябва да е фактор. Даже си спомням, понеже нали, с момичета правим предизвикателство, четем Лука за 24 дни, нали, преди Рождество. И мисля, че в 17 глава, сега може да се бъркам, 10-11 стих, се казваше, че нали, не се сещам точно как беше, Да. но нещо от рода на, че ти си безполезен слуга и защо на теб едва ли не Бог трябва да ти благодари за нещо, което така или иначе трябва да направиш. Да, точно така. И това е един стих мен, който много ме сваля на земята, защото си казвам, нали, всичко, което правя, за някои хора, нали, може да е вау, тя излиза, тя говори за Христос и така нататък. Обаче, ние сме призовани да го правим това нещо. Ние сме призовани да излезем и да кажем на хората за Христос. Не сме призовани да им доказваме каквото и да било, защото ние няма как да докажем. Ако имаше как да се докаже, нямаше толкова хиляди години да върви тая борба, има ли Бог или няма Бог. Но в крайна сметка ние сме тук, за да кажем на хората, че Бог съществува, че Христос е дал живота си за нас, за да може ние, приемайки го, да имаме един по-добър живот, не само тук, но и във вечността след това с него. Амин. Така че просто трябва да говорим. Да, абсолютно. И служението ни трябва да измества личните взаимоотношения с Бога. Да, точно така. Просто има вярващи хора, които дават всичко за служението, но нямат лични взаимоотношения с Бога. И по принцип това, което към днешна дата, това, което съм чел, нали, за различни проповедници по света, различни служения и така нататък, най-успешните служения за мен са тези, които те са твърдо в Бога, т.е. те имат много здрави взаимоотношения с Бога. Това са молитви, това е четене на Словото, това е пост. Защото не може ти да имаш служение без да познаваш Бог. Много хора залитат по това и си мислят, че по този начин ще угодят на Бога и така нататък. Не, служението е прекрасно нещо. Всеки млад човек, християнин, трябва да се случи, да влезне в служение. Аз съм за служение, други мои приятели от църквата. Това е прекрасно, но на първо място трябва да е твоето взаимоотношение с Христос. Да, и както си говорим, нали, за това, че правим жертви, това е една от жертвите, които трябва да направим, да застанем, нали, пред хората, няма значение дали това е нашето семейство, приятели, и да им кажем, ние избираме Христос. Мисъл, приемате ли ме такъв, какъвто, нали, ще ме направи той или не? И в крайна сметка тяхното мнение не трябва да е от значение. От значение трябва да е мнението на Христос. Дали живеем живота си с него. Да, съгласен съм. Аз имах дълги години, имах борба в мене, защото на работното място с приятели и така нататък. Но Бог те учи. И ние всъщност, когато изпадаме в различни беди, не трябва да се сърдиме на Бога, не трябва да хулим Бога, а трябва просто да разберем, че Бог е над всичко и Той е в контрол на нещата. Трябва да прегледаме живота си, защо се случва това, защо се сърдиме на хората, защо го приемаме толкова лично. И си мисля, че християнин не трябва да приема нещата лично. Не трябва, обаче рядко се случва. Да, това е процес. Да. Тоест, умираш за себе си. Ние всеки ден умираме за себе си. Доста често си мислим, че всичко може да стане с едно щракване, но не е така. Не. То си е доста дълъг процес. Дълъг процес, наистина. Да, и затова не можеш да казваш и да съдиш дадени християни за това как живеят, просто защото всеки един е в процес на очистване. И това, че ти си го видял веднъж да падне, това не означава, че той го прави всеки ден. Мисъл, не може да съдим човека по едно виждане на неговия живот. В смисъл, видяли сме го днес, той е казал нещо грешно, какъв християнин си. А всъщност трябва да го познаваме, за да може да кажем дали този човек всъщност е променен, дали е посветен и дали живее истински живот на покаяние. Амин. Или просто си прави всеки ден грешки. Но ние трябва да го познаваме, за да може да имаме изобщо властта да кажем нещо. Да. А относно съденето, Бог ме изобличи един път и ми показа, че първо, християнин трябва да съди поради две причини. Първата е, че той няма тази роля. Тази функция не съществува в никой християнин. Тази функция и роля единствено има Исус Христос. И за това не трябва да съдим. Защото то не ти е дадено.
Второто нещо е, ние като хора сме ограничени. Нали? Имам предвид, че имаме много малко информация. Но Бог е, който гледа сърцата, мотивите, душата на човека и той има 100% информация. Тоест, следователно, щом Бог има 100% информация, той може да бъде съдия. А ти имаш 5, 10 или 15. Даже и толкова нямаш. Даже и толкова, да. Така че това е нещо, което Бог ме е изобличава през годините. Ни съди, за да не бъдеш съден. Защото не ми е дадено и защото нямам информацията. Да. Това също трябва да си го напомним всеки ден, защото е много лесно да погледнеш нещо, да изкритикуваш, да осъдиш. Да. Така че наистина нещо, което трябва за което да внимаваме. Да. Чудно направо и аз сега съм си изобличена, мога да ти кажа. Тихо. Но да. Друго, което исках да те питам. Има ли така някоя история в Библията, която много така ти е повлияла и ти е дала тласък в промяната ти? Значи, аз ще кажа Давид. Защото любимия ми стих в Библията е Псалм 51:10. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновяй в мене. И също, 11 стих, не отнеме от мен и святия си дух. Да, много хора ще кажат, на доста християни им Давид. Но някакси мен това ме грабна, че просто Давид имаше сърце за Бога. Просто мотива му беше, че той обичаше Бога, независимо, че се греши. Да, той отиде и се покае. Както всички хора, както всички християни грешим, ние трябва да се покаяваме след това, но просто неговия мотив беше отдаденост и любов към Бога. Бог беше на първо място в неговото сърце и мен това най-много ме грабна. Изобщо нещата, през които е минал Давид, просто са голям пример. И доста от нещата се случват в нашия живот. Това са предателство, омраза и даже има и прелюбодейство между християните и така. Доста неща. Всичко има смисъл. Да, ние не сме светци безгрешни. Така че. Абсолютно. Опитваме се да бъдем, но това не значи, че сме. Да. И бих казал, че изобщо, Давид доста така е човек по моето сърце. А какво те вдъхновява да продължаваш в вярата? Да растеш в нея? В смисъл, защото не може да кажем, че сме стигнали до едно ниво във вяра и това е. В смисъл, ние просто всеки ден трябва да растем и да растем във вярата. Какво те вдъхновява теб да продължаваш? Вдъхновява ми това, че трябва да познавам повече Бог. Много е важно. Другото, което е, Бог ти слага дарби или таланти в сърцето. И тези неща ти искаш да ги развиеш, за да можеш да бъдеш полезен за Божието царство. Да може Бог да бъде прославен. Естествено, трябва много да се внимава с гордостта и тем подобни неща, защото те много вредят на християните. Но всеки християнин трябва да си намери неговата роля в този живот. Да си развие талантите, дарбите, които има и да служи на Бог. Да, Бог го е поставил тук с някаква цел. Да, ти не си тук. Значи християнството не е само да ходиш на църква, да се молиш и да четеш. Това са прекрасни работи, да седиш у вас и да обичаш близките. Християнството е просто като отидеш на работно място, някой да те хули, да ти каже, че те мразят и да премълчиш, ако трябва, да преглътнеш себе си, да изпадаш в различни ситуации, да внимаваш какво говориш, и така нататък. Просто християнството е начин на живота, така ще кажа аз. Да. Иначе като каза за това, че е много важно да реагираме по подобаващ начин като християни. Аз се сещам за една случка, сега няма да изпадам много в конкретика, защото някой да не се обиди. Обаче бях на едно място с едни хора, които очевидно не можеха да ме понасят. В смисъл, просто се усещаше омразата. Да, то се усеща. Усеща се, да, и имаше така индиректни и леко директни нападки за вярата и така нататък. И аз просто седя там между тия хора, усмихвам се, гледам да си мълча и просто в главата ми се върти: Господи, моля те, помогни ми да ги благославям тия хора, докато те ме хулят. И това е много трудно, много е трудно. Наистина да си в такъв момент, където хората говорят глупости за тебе, просто виждаш, че мястото ти не е там. И ти да си такъв:
Просто дай ми сили. Благославям ги тия хора. Знам, че ги обичам. В смисъл, обичам ги. И ти ги обичаш. Обичам ги, защото ти ги обичаш. Моля ти се, помогни ми да, да остана това, което съм, нали, и което уж претендирам, че съм, а именно една християнка, която се опитва да води по светен начин на живот и да показва на хората, че те познавам или че се опитвам да те опознавам. Но тогава наистина Бог ми помогна. Не знам откъде ми я даде тази сила. В смисъл, даде ми невероятна сила аз тия хора да ги гледам и да казвам: Господи, благославям ги тия хора, моля те, нека те да те намерят и да видят това, което нямат. Мисъл, а именно теб. И да, накрая, нали, наложи се тези хора, нали, като си казвахме чао, от тяхна страна се виждаше, нали, че го правят просто защото трябва, нали, така леко лицемерно, но аз ги прегръщах и просто ги благославях в този момент. И се сещах за ония стих от Библията, сега не знам точно кой беше, обаче, че когато ни хулят и ни обиждат, ние сме блажени в Божиите очи. Аз сега съм такава: добре, Господи, аз сега съм блажена в Твоите очи. Амин. Защото направих правилното нещо, нали, но не е лесно. Не Не. е лесно. Но е прекрасно. Но виждам едно друго нещо. Идентичността на християнина. По принцип, идентичността на християнин трябва да е в Христос, в Бога. Аз съм страдал от комплекс на малоценност и така нататък. И това беше дълъг процес. Към днешна дата има някои неща, но когато ти да дадеш шанс на Бог да работи в твоята душа, в твоето сърце, в твой ум, той те изгражда. Тоест, християнина трябва да не бъде някакъв комплексиран човек. Напротив, той трябва да бъде най-уверения в Христос и неговата идентичност е Христос. Няма значение кой те харесва, кой те обича, кой те приема и кой не. Ти тези хора трябва да ги благославяш и да се молиш за тях. Да, не е задължително всеки да бъдеш приятел, не е задължително постоянно да си премълчаваш някои неща, когато някой системно те тормози по един или друг начин. Напротив. Но мисля, че трябва всеки да се замисли къде е неговата идентичност. А на християни идентичността трябва да е в Христос. Когато ти го осъзнаеш и работиш на това, ти ще бъдеш най-свободният човек на земята. Аз го вярвам това. Аз съм го изпитал, да, продължава още някакви неща в мене, но вярвам, че Бог работи и ще стигна до такова ниво, което просто няма да ми пука кой какво говори и мисли за мене или дали ме приема. Важното е Христос да те приема, но че ти си приет от Него и че Той е пътят, истината и живота. Всичко останало бледнее. Да, и ще живееш в тази свобода. Да, това е свобода. Абсолютно свободен от чуждо мнение. Да, комплексираните хора, за съжаление, те не са свободни. Да, те са държани от тяхните комплекси. И те ги разрушават. Така че другото нещо, което Бог ми даде, е идентичност, което е прекрасно. Това е най-важното нещо за един човек, според мен. Да има идентичност, да знае кой е, защо съм аз на тази земя и кой съм аз. Много хубаво. Добре, а като за финален въпрос искам да ти задам: какъв съвет би дал на хората, които се борят с подобни пороци като твоите, нали, идол към футбола, порнография, залагания и така нататък? Конкретно към младите момчета, младежите. Към тях съвет. Не бих казал, че е толкова лесно да отговориш на този въпрос, но това, което мога да кажа от моя християнски живот, моя опит е, че човек трябва просто да предаде живота си на Христос. Тоест, с него е свободен избор, той да позволи на Господ Исус Христос да дойде, да работи в неговата душа, неговото сърце, неговия ум. И така ще има благословение за неговия живот, ще има свобода и той ще живее един пълноценен живот. Нито едно от тези изборени неща, които избори Вилито, не носят свобода. Напротив, това е робство и това е губене на твоя ценен живот. И това е целта на дявола, просто да заблуждава хората, да ги държи в робство, да ги държи в различни окови, вериги. И докато възможно колкото се може повече, за да може да ги отдели от Бог. Не допускайте на дявола да ви отдели от Бог. Вземете най-качественото решение във вашия живот, предайте живота си на Исус Христос и ще има свобода, благословение
и ще разберете каква е вашата мисия за вашия живот. Бъдете благословени! Ами, Марине, много ти благодаря, че беше част от днешния епизод. Наистина това, което си говорихме, вярвам, че е важно, вярвам, че ще послужи за насърчение, вярвам, че ще е за Божия слава и много ти благодаря, че беше част. А на вас искам да кажа, че ако съдържанието ви е харесало, ако подкаста ви харесва, може да се абонирате, да лайкнете, да разцъкате, да напишете коментар, всичко където се казва накрая. Но наистина много ви благодаря, че сте тук, че гледате, че подкрепяте всичко, което се случва. И се моля Бог да ви благослови и да се видим в следващия епизод.